Аз съм заместник-председател на Сдружението на концесионерите и концесионер на плаж Крайморие. Първо искам да ви споделя, че аз съм така изключително щастлив и за мен е голяма чест, че познавам повечето хора от ръководството и не само. Точно относно отчета искам да ви споделя няколко работи. Това е официална статистика. В България има 128 км плажна ивица, от които от които са 300 ли са? Значи 128 са стописани като плажни ивици, извинявам се. Да. От общо 150 плажа. Така. Сега, за тези охраняеми плажове се изискват 967 поста или 1903 само за плажовете, 1934 спасителя, от които има около 50 плажа, които са неохраняеми и са под юрисдикция на държавата, конкретно областна управа. И за тях трябват около 100 спасителя. Свидетел съм и си признавам честно, че БЧК прави всичко възможно по силите си, за да обучава такива спасители. Факт е обаче, че повечето спасители, които се обучават в тези курсове, предпочитат да са на басейна. Дори факт е, че немалка част от обучените спасители, без значение дали са морски спасители или спасители за басейн, в един момент предпочитат друга работа. Липсата на кадри е осезаема. Огромна липса на кадри, особено това е специфична работа. Това не е като аз, както някога, като правиме курсове на плажа, който стопанисвам с БЧК Бургас, старшия спасител, който всички познавате, Васил Алексиев, той е мой колега там. Аз му казвам, че е колега, защото той е преди всичко колега и след това съм негов шеф. Факт е, че тези хора в последствие се ориентират по една или друга причина към други работи, други дейности. Повечко така се задържат, докато са в момента, когато са студенти, студентските години, и след това си търсят поради сезонността на работа друго препитание. В тази връзка аз искам да подчертая, че това като идея е на Васко Алексиев, с който дълги години работим. Имам честта. Много неща съм научил от него, както и от всички вас. Относно това, той го сподели на мен, разбрах в последствие, че господин Налбантов е имал такива разговори с учебната академия на пожарна безопасност на МВР, точно така. Тук е момента да ви споделя разговорите между Васил Алексиев и господин Налбантов. Естествено, с нашето съдействие ще се опитаме да подпомогнем. Трудно ще е, защото в България трудно се случват хубавите неща. Всички знаете, няма какво да си говорим така само хубави неща. За съжаление, това няма как да стане без промяна в законовата наредба. Но аз смятам, че при едно добро така съдействие всички страни, включително аз съм направил няколко разговора, след това ще ви ги споделя. Те са само първични, разбира се, с хора в иерархията на МВР. Така малко скептично, в един момент, като си поговорихме така, съгласиха се, че има и логика това, което ви казвам, а именно, както и аз, както предполагам колегата, в годините назад, всички сме свидетели, че много хора преди да влязат в системата на МВР са били обучени като морски спасители. Морските спасители, спасителите на басейн,
Това са хора, които тази работа е призвание и същността на тяхната работа се доближава до работата на служителите от МВР. Имам предвид дейността им основно насочена към грижата и здравето и живота към хората. Това мисля, че, пак казвам, при така едно добро стиковане и обединяване на силите, аз сега предстоят, знаете всичките, че предстоят и парламентарни избори. Аз лично съм си поставил за цел и ще го направя. Ще отида на всяка една партия, аз съм безпартийна личност, ще отида на всяка една партия, когато организира среща в района, който живея, и ще ги питам директно, те ще подкрепят ли тази идея, защото там най-често са водачите. Така или иначе, аз го представям на вашето внимание, защото знайте, че това са хора готови, обучени. Както аз пак казвам, че има хора, които са обучавали при нас, пожарникари, гранични полицаи, които част от тях предпочитат в отпуската си или там, когато са в дните за почивка, да си дойдат с семейството на плажа, с децата. И ако това нещо е регламентирано от закон, защото знаете, че има закон за държавни служители, особено служителите МВР, те подписват декларации, с които, ако бъдат уличени за втора дейност, най-вероятно ще ги уволнят дисциплинарно. Нямат право, да. Сега казвам ви, не е невъзможно, защото аз много неща, които на пръв поглед са били невъзможни за много мои колеги, впоследствие са ставали възможни. Ще ви кажа част от неща, които са се случили, включително и в промяна на законите, естествено там с всички мои колеги, имам предвид от Сдружението на концесионерите. Така че следващите дни ние сега ще продължим разговора. Имам какво да ви кажа, нещо, което наистина е от съществено значение. Това нещо представям го на вашето внимание, защото в последствие всеки един от вас, най-малкото, което може да допринесе с всеки живее в някой регион, и аз да ви казах, аз какво лично ще направя. Ще разговарям с всички. Не ме интересува коя политическата сила. Отивам на събранието, здравейте, така. Ще подкрепите ли в Народното събрание? Той като го каже, и това нещо вече като е изречено, последствие може да... нещо лошо. Така, сега другото, което казахме, което искам да допълня, не е ниска плажна култура, ниска плажна култура. Ниска плажна култура, много трудно. Вярвайте ми, че с всеки един от вас, който работи по плажовете, знаете, честно да ви кажа, аз самия на времето, като работих в Слънчев бряг, може би работих в друго време, там западни туристи, не знам, много е трудно. Пияни, хора, другирани, недисциплинирани, без никакъв контрол. Много важен елемент е и там плажовете, където ходят роми. С тях също много трудно се комуникира. Ние успяваме, имаме там някаква създадена организация. Така, другото, което аз исках да ви споделя, че лично аз разговарях относно превенцията, която засегнахте. Лично аз се говорих с кмета на града на Бургас и предполагам и вие после няма да имате нищо против с БЧК Бургас, това училище, което е в Крайморие отзад, да правим презентация на место. Това училище е зад плажа, на место. Вадят децата, разбира се, със съдействието на общината, със съгласуване на съответната институция, в случая Министерството. Наистина превенцията е много важна. Много важна, всички го знаете и просто трябва да се продължи в тази насока, защото когато те са информирани, те са запознати,
винаги най-малкото, което е, когато човек застане в ситуация, когато му сигнализира спасителя, няма да идва дали ще е дете, дали ще е жена или мъж, къв си тебе, какво ми свириш. Те приказки вие ги знаете, това на много плажове се случва. Ние не сме изолирани. В тази връзка аз лично поздравления за целия вик, за БЧК Бургас. Винаги лично аз, когато съм така консултирал, когато съм споделял идея или каквото и да е била, винаги съм срещал подкрепа от вас. Да, направи ми впечатление един текст, добра комуникация с концесионерите. Вярвайте, аз от името на концесионерите, които са долу в Черноморие, ви уверявам, че и културата на концесионерите стана на доста по-високо ниво, разбирането и така може би, защото аз в разговорите с всеки един от тях, така споделям опита, споделям това, което съм научил от хората като вас и тази комуникация наистина е важна и за вас, и за нас, и най-много за хората, които ние за това сме там, защото плажа не е само чадъри, кебапчета и шезлонги. Най-важното нещо е човек да се прибере жив и здрав у дома. Това е. Всичко друго е на заден план. Още едно, така ще ви заостря вниманието за последно и свършвам. Воден травматизъм, да, но и отзад на самия бряг някога се случат. Да, не сме, но ние благодарим и на него, защото и аз съм в доброволчески екип на община Бургас. Така, извън вашите нормативни рамки, когато, знаете, всички сме свидетели на промяна на климатичните условия, изведнъж излизат ветрове, става страшно. При нас преди години, може би видяхте, летяха постовете, захванати постови по 200 кг, 80 кг бордюр за рида в пясъка, направо хрупна и мина през плажа. Все по-често ние там отделяме и помислете за това, което ви казвам. Просто, ако не ви представлява някаква трудност, когато разговаряте с инструкторите или хората, които изпитващите, нека да заострят вниманието на бъдещите спасители, защото благодарение тогава на бързата намеса на всичките тези момчета нямаше един ударен човек. Стана за 2-3 минути. От заведения хвъркна покрив, 5 поста, съблекалните, но ние така извън всичките ни задължения, това сме си оговорили, имаме много добра комуникация, всеки със всеки на плажа и аз знам, че екипната работа винаги е така гарант за успех. Благодаря ви.